Аз съм изненадан от отношението на публиката, защото тая публика не е изградена още. Ние нямаме такава публика. Ето, че се появяват и фенове на баскетбола на колички. За матча просто какво да кажа, португалците са твърде силни, много силен отбор са, но за нас това е важно, да играем повече матчове, да имаме възможност да премерим възможности, да видим къде сме, що сме, защото ние тръгваме от нулата. Гордея се с момчетата много. Дореха се до край. При тази публика матч за пето място, надявам се да спечелиме, те са ни шести играч. Страхотна помощ и трите матча, благодариме на всички. Нали така? Оказва се, че макар и непопулярен, този тип спорт има бъдеще, както виждаме в залата. Има, да. За нас най-голямата победа е, че има толкова много хора тук. Дано да дойдат хора да спортуват. Благодаря още път на феновете. Залата беше пълна и трите дни. Какво бихте казали на всички тези, които препълниха залата на Триадица? Вчера го казах, ще го кажа пак. Благодаря ви от сърце. За вас го правим. Благодаря.